Здравейте отново след почивката. Едно бързо припомняне, че ако е нямало размери и не сте си взели тениска, след лекцията може да го направите. И сега продължаваме с следващата лекция за днес в тази зала. Нашия следващ лектор по професия е Data Engineer и също така е посетител на Open Fest още от 2012 година, като тогава не е пропускал издание. Аплодисменти за Димитър. Благодаря. Здравейте още веднъж. Темата на моята лекция днес е Lakehouse Analytics с Dremio. Аз съм Димитър Митов, както казахме вече, Data Engineer в DXC. DXC е една от най-големите IT services компании, част от Fortune 500 класацията, с което приключвам моята самореклама и се захващаме с темата за Dremio. Веднага ви дължа две задължителни уговорки. Първата е, ние не сме представител на Dremio, на компанията Dremio. Нямаме официална връзка с тях. Все още сме на фаза предварително проучване на Dremio като софтуер и като платформа. Поне доколкото успях да установя в нашия софийски офис, все още не сме инсталирали или поддържали Dremio на наши клиенти и искаме да споделим с вас една относително нова платформа и софтуер, нали, т.е. първо open source софтуер плюс платформа по модела Software as a Service, която би могла евентуално да ви е полезна, би могла да ви спести време, би могла да ви спести и мъка в обработката на данните и забавяния, които в бизнеса, разбира се, никога не са добре дошли. Сега в началото, разбира се, започваме с определенията. Естествено, всеки от вас е чувал понятието Data Lake. Предполагам и почти всеки от вас е чувал и понятието Data Lake House, сравнително популярни понятия. Но винаги е добре да започнем с дефинициите, да знаем за какво става дума. Разбира се, че има много определения за Data Lake. Какво е Data Lake? Едно от кратките определения за Data Lake е определението на AWS. Централно хранилище, в което се съхранява структурираната и неструктурираната информация на съответната организация. Много от определенията за Data Lake предвиждат, че в идеалния вариант цялата първична информация на организацията би трябвало да се съхранява в Data Lake. Т.е. информацията, която създават системите, клиентите, служителите на организацията и информацията, която организацията събира от други източници. Разбира се, идеалните варианти рядко могат да си изпълнят на 100% и реално много често Data Lake е едно голямо хранилище на данни, но не всички данни успяват да попаднат в Delta Lake. По най-различни причини, legacy софтуер и бизнес причини, които, например, бавна миграция на данни. Така че в реалния случай винаги има някакви допълнителни данни, които трябва да обединяваме с данните от Data Lake и в демонстрацията накрая ще се опитам точно това да ви представя. Всеки от нас, който е работил с Data Lake, е наясно, че технически обикновено говорим за Object Storage, и на практика, де-факто стандарта, който се е наложил за Object Storage, е стандарта на AWS S3 и вече в последните години се появяват и много системи, които също са Object Storage, но не на AWS и следват API на S3. Така. Къде са обаче проблемите с изпълнението, с съхраняването на данните в Data Lake?
и изпълняването на аналитични задачи с тези данни. И защо създателите на Dremio в почти всичките си презентации по темата използват тази илюстрация, както те са нарекли да пирамида в Doom, пирамидата на разрушението. Дълго време беше разпространена представата, че ако се изпълняват големи аналитични задачи директно върху данните в Object Storage, изпълнението на тези задачи ще бъде много бавно. И действително, с голяма част от системите, които са ни на разположение, изпълняването на големи задачи директно върху Object Storage може да бъде не само минути, може да бъде часове, в отделни случаи може да бъде и дни. И когато тези задачи са, разбира се, в една реална среда, повече от няколко задачи, ясно е, че няма как да бъдат чакани. И разбира се, за да може бързо да се изпълняват аналитични задачи, много често се използват тъй наречените Data Warehouse. Тяхната история е доста дълга, няма тук да се спираме на историята на различните Data Warehouse системи. Общото между тях би трябвало да бъде това, че те са оптимизирани така, че бързо да могат да изпълняват големи аналитични задачи с данните на съответната организация. Т.е. задачи, които дават отговори на бизнес въпросите с помощта на данните, с които разполага организацията. Или да кажем в научен контекст изчисления с големи данни, които са необходими за разработки на различни по различни теми. Сега, къде е проблема в тази схема? Ами, разбира се, проблема тук не е толкова технически, проблемът е организационен. Защото, за да се заредят данните в Data Warehouse, независимо за кой Data Warehouse става дума, трябва да се създадат, да се поддържат и много често да се и пишат нови процеси, които да зареждат данните. Ако данните са малко и ако имаме малко процеси, които зареждат данни в Data Warehouse, може би проблемът е сравнително малък. Но много често процесите, които зареждат данни в Data Warehouse, са повече. И процесите, които четат данни от Data Warehouse, също са много. И поддръжката на всички тези процеси отнема все повече и повече време, независимо как са създадени, независимо в каква система работят, с фреймворк, без фреймворк и така нататък. И разбира се, винаги в практиката се появява онзи репорт, в който бизнес аналистите са поискали да им се добави една допълнителна колонка, която им е необходима за нов репорт, например, с който те трябва да работят. И по закона на Мърфи се оказва, че точно колонката, която на тях им е най-необходима, не е вкарана в Data Warehouse по най-различни причини и трябва да се създава нов процес, който да събере необходимата информация, да я зареди в Data Warehouse или да я извлече от един или от няколко източника, за да се извлече съответната информация и да се даде на бизнес аналистите, на дейта сайентистите или на всеки един потребител на информацията вътре или извън организацията. И за това всъщност създателите на Dremio отбелязват, че когато всички тези процеси станат прекалено много, всяка следваща задача, свързана с нов репорт, с нов екстракт за машин лърнинг, за дашборди, за всякакви други цели, става все по-бавно и действително в една такава система може да се стигне до дни, седмици и месеци, само за да се създаде необходимия процес, който обединява данните от различните източници, обработва ги и доставя информацията там, където е необходимо. И в работата на тези процеси също така се създават многобройни копия.
Значи, къде е проблема с копията? Авторите на Dremio обръщат внимание не толкова върху финансовия аспект на тази система. Нали? Тук основният проблем не е толкова цената на Data Warehouse като компют ресурси и като storage ресурси. Проблема с копията също не е толкова в цената на самите копия, цената за съхраняването на копията в Object Storage, която може да не е много голяма, но проблема е в труда. Проблема е в труда и във времето, което е необходимо, за да се поддържа и да се поправя тази система и да се допълва, така че да се извлича всеки следващ репорт, всяка следваща извадка, която е необходима, която е необходима да се направи. Освен това, многобройните копия създават проблем и с управлението. Защото, да кажем, ако в многобройните копия на информацията, които се правят в хода в една такава система, ако в тази информация имаме лични данни и някой от нашите клиенти поиска да бъде забравен по силата на GDPR, съответно екипа от Data Engineering трябва да обходи всички многобройни копия, които се произвеждат в една такава система, от всички тези междинни процеси, които екстрактват, агрегират, зареждат, след това отново екстрактват от Data Warehouse и създават крайния продукт. Значи някой трябва да обходи всички тези копия, за да премахне информацията на човека, който иска да бъде забравен, което, разбира се, също е много голям разход на време и съответно това е източник на забавяния. И тук основният проблем всъщност са тези забавяния, че информацията тече много бавно от първоначалният източник, който предполагаме, че е Data Storage, нали, с оговорката, че не всичко е в Data Lake. И така се получава тази пирамида на разрухата с огромните забавяния. И най-накрая имаме ето такива колеги, които си чакат данните прекалено много време и тяхната работа се забавя или напълно се блокира, и което никой от нас не иска да се случи. И какво предлага Dremio като решение на този проблем с много сложната и бавна система за обработка на данни? Значи те казват, че копията могат да бъдат заменени на практика с изгледи, с SQL код, който се изпълнява on demand и дава веднага резултат. Като по-нататък ще видите, че всъщност, нали, в тяхната система е възможно да създадете изгледи, които използват други изгледи, нали, да наредите цяла една пирамида от изгледи, които се изпълняват обаче много бързо. И тук, може би, много от вас са скептични и си мислят, добре, това нещо по принцип звучи добре, но дали може да бъде бързо? Ами всъщност, оказва се, че може да бъде бързо, защото те са въвели ускоряване поне на две нива. От една страна, ускоряване в самия query planner на системата, която избира най-бързия начин за изпълнение на съответната заявка, и от друга страна много мощна система на кеширане. Така че когато изградите една на пръв поглед сложна система от изгледи, които зависят един от друг и всички те са кеширани, тогава може да се постигне една доста добра скорост, дори когато данните в Data Lake са един по-голям обем. Аз, разбира се, няма да ви впечатля с големи данни. Ползвал съм дейтасета на нью-йоркските жълти таксита, който сам по себе си не е голям. Нали? Той не влиза много в дефиницията на големи данни, но около 260 милиона записа, нали, с които можем да направим една скромна демонстрация. Така. И също така те обръщат много голямо внимание върху self-service analytics. Тоест не е необходимо всеки екстракт да бъде изработван от Data Engineer, който пише специален процес
за извличането на данните и дори и част от да кажем, вашите non-technical колеги или non-technical клиенти дори биха могли да влезнат в интерфейса и дори и без SQL те могат сами да си направят собствена агрегация от данните и могат много по-бързо да си намерят това, което им е необходимо. И веднага отиваме към определението за Data Lakehouse. Значи една система, за да бъде Data Lakehouse, нали, от една страна тя трябва да има менеджмент на данните, т.е. най-малко трябва да можете да конфигурирате потребители, да конфигурирате права на потребители, също така да конфигурирате и техния достъп, кой до какво може и кой до какво не може да достъпва. От друга страна обаче се запазва, нали, както казват Dremio, scalability and agility. Т.е. теоретично неограничения обем на вашия Data Lake и голямата бързина на паралелните заявки към Data Lake. Така че всъщност, за да може една система да е Data Lake, а да не е Data Warehouse, тя трябва да работи директно с данните, за да имаме Lakehouse система, тя трябва да работи директно с данните от Data Lake, без никаква предварителна обработка, без конвертиране в някакви специални формати и без преместване на данните, което предполагам за много от организациите, в които вие работите, е много важно, защото данните не напускат вашия Data Lake. Всички задачи се изпълняват без местене на данните и вие съответно може да уверите вашите клиенти или вашите партньори, че техните данни са напълно под контрола на вашата организация. Те няма да отиват на друг континент, няма да се зареждат в друг облак, няма да се превръщат от един формат в друг формат и всички аналитични задачи се изпълняват на място. Също така и те в тяхното определение, разбира се, казват намаляване на копията на данните. Тоест, те обясняват, че няма нужда да правите специални копия, които са оптимизирани за бързо четене. Няма нужда да правите специални копия, да кажем, за всеки Data Scientist, който разработва нов модел, или за всеки клиент, или за всеки репорт, който правят бизнес аналистите. И че всички тези екстракти, които са необходими за най-различни цели, на практика са изгледи, които се изпълняват много бързо. Така. Разбира се, други определения има за Data Lakehouse. Няма да влизаме в детайли. Защо съм включил определението на Databricks? Защото те обръщат внимание също така на ACID Transactions. Тоест, те търсят в Data Lakehouse системата вече елементи от базите данни. Т.е. atomicity, consistency, isolation, durability. Нали? Класически характеристики на базите данни. И в тяхното определение за Data Lakehouse задължително присъства и елемента на table format. Т.е. върху файловете в Data Lake може да изградите и да ползвате съответно и слоя на Data Lake table format. Сега ще видим тези слоеве. Разбира се, не е изчерпателна тази схема. Наясно сте, че на най-долния слой, грубо казано физическия слой на вашия Lakehouse, това е Object Storage. Независимо дали става дума за някой от големите клауд провайдери, вече някои не толкова големи облаци, условно казано, също създават свой Object Storage. Например, един от най-младите Object Storage системи е R2 на Cloudflare, който беше пуснат за масова употреба, може би
преди по-малко от 2 месеца. Така че размножават се тези системи, които са съвместими с S3. Да не припускаме и релационните бази, нали, както казахме, в реалния свят. Много често винаги има някаква част от данните, която остава в някаква друга система. Нали, идеалният Data Lake, който съдържа абсолютно цялата информация на организацията, като че ли много рядко може да се постигне. Значи върху Object Storage реално имаме файловите формати. Само отбелязвам, че формата Avro в момента не се поддържа от Dremio. И вече върху файловите формати имаме слоя на табличните формати. Lakehouse, табличните формати. Списъка също не е изчерпателен. Тук може да се постави, да кажем, формата Hudi, също така, който не съм тествал, не мога да си изказвам за него, но най-популярните формати са Delta Lake и Iceberg. Съответно, Delta Lake е Lakehouse формата, който се разработва. Той е open source, но се разработва изключително от разработчици на Databricks. И формата Apache Iceberg, в който много голямо участие взимат разработчиците на Dremio, но като цяло той е един проект, в който участват повече организации и особено разработчици, свързани с Apache RHEL проекта. Значи, всеки един от тези Lakehouse Table формати заслужава поне една такава лекция подробна и със сигурност може и много повече да се каже. Това, което искам да подчертая тук е, че в системата на Dremio, такава каквато е днес, независимо дали говорим за софтуер, за Dremio софтуер или за Dremio Cloud, вие не сте задължени да ползвате Lakehouse формат. Тоест, ако вашите потребители имат нужда да създават вторична информация, която да бъде записана не само във вид на изгледи, но и във вид на таблици с time travel. Time travel е една от така важните особености и на Delta Lake, и на Apache Iceberg. Значи, ако нямате нужда да ползвате табличния формат, просто няма да го ползвате. Нали? Той на практика не е overhead в вашия Dremio Cluster или в Dremio Cloud. И разбира се, върху табличния формат могат да бъдат изпълнявани различни видове аналитични задачи. Като веднага казвам, че Dremio в момента по-скоро не е платформа за стриминг. Тоест не можете в Dremio, не можете, за разлика от Apache Spark и Databricks, който ползва модифициран Apache Spark, не можете да четете стримове от Kafka или от други източници. Но пък за сметка на това можете, особено ако ползвате тъй наречените reflections, т.е. ако ползвате кеширане, може да ползвате много бързи нали, или относително доста бързи SQL, да изпълнявате много бързи SQL заявки и също така можете да изпълнявате ad hoc SQL заявки. Тоест, онзи извънреден репорт, който са ви поръчали в 4 часа след обед, в края на деня и трябва да го доставите утре в началото на деня за важно заседание на менеджерите, в което трябва да се прегледат нови данни, които до този момент не са били извличани. Значи Dremio всъщност е един инструмент, с който може да изпълните бързо точно такива задачи, нали, вместо да пишете един голям и дълъг процес с много стъпки, с междинни копия, който естествено ще ви отнеме много повече време. И разбира се, на върха на тази схема са бизнес приложенията, като трябва да кажем, че Dremio има доста добра поддръжка за част от тях, за Power BI и за Tableau. Поддръжката е out of the box. Специално аз пробвах Power BI. Не е необходимо да се инсталират никакви драйвери и просто си въвеждате си адреса, въвеждате си креденшалите и оттам насетне вече може бизнес аналистите в познат за тях начин да ползват данните. Така, много набързо архитектурата на Dremio. Разбира се, не можем в детали да покрием една такава голяма система. Това са различните модели за инсталиране
на Dremio. Сега, може би ще има сред вас колеги, които ще искат да изпробват Dremio on-premise, или да кажем, може би някои от вас работите в организации, където сте задължени да обработвате данните само върху ваши системи. Разбира се, Dremio може да бъде инсталиран както като малки клъстъри от по няколко контейнера, така и с добре известния оркестратор, който американците обикновено наричат Kubernetes. Ние, хората извън Америка, обикновено трудно произнасяме това име правилно. И всъщност това е една стара гръцка дума, която означава морски капитан, като Kubernetes се звучала в далечни времена. Но както и да произнасяме тази система, Dremio е много добре приспособен за инсталиране в Kubernetes, но ако искате да инсталирате on-premise, трябва да модифицирате Helm чартовете, които ползва Dremio, тъй като тези Helm чартове, които се разпространяват от Dremio, предполагат, че ще ползвате Object Storage на някой от трите големи облака, и ако искате да ползвате собствен Object Storage, съответно трябва да си нанесете съответните промени в Helm чайтовете. Това са двете издания, така да се каже, на Dremio, Dremio Software и Dremio Cloud. Класически модел в света на Open Source. Софтуера е open source и съответно клауд услугата е платена, но тук има една интересна и полезна за нас оговорка. Всъщност платеният клауд на Dremio е само Enterprise Cloud. Тъй наречения Dremio Free Cloud, след малко ще кажем няколко думи за него, е единствено на цената на вашите компют и storage ресурси. Т.е. вие в тъй наречения свободен клауд, казвам тъй наречен свободен, защото пак имаме разходи, нали, но те не са разходи за лиценз, те са разходи за ресурсите, които ползваме. И фактически в свободния клауд не се плащат някакви лицензни такси. Така, Dremio Enterprise също е интересна тема. Не съм пробвал Dremio Enterprise, но може би за вас ще е интересен факта, че в Enterprise версията можете да скривате както колони, така и редове. Те имат поддръжка за Apache Ranger и може да се конфигурира една много, много подробна система за ограничаване на достъпа за хората във вашия екип. Също така можете да конфигурирате потребители с най-различни роли. Не само юзер и администратор. Нали, можете да една така сложна система от права да въведете в облака, ако ви е необходимо. Това е базовата архитектура. Няма да ви очуди по никакъв начин. Класически Cloud Native Application. И тук имате 4 нода с един координатор. Сега да кажем, че координаторите могат да са няколко. Може да има мастер координатор, може да има и слейв координатор, но ни обясняват, създателите на Dremio ни обясняват, че по този начин се получава само redundancy и fault tolerance, не се ускоряват изчисленията. Също така да кажем, че open source Dremio контейнера може да бъде едновременно и координатор, и екзекутор. Нали, така че ако искате много бързо пробване на Dremio да направите, достатъчно е да си свалите контейнера от Docker Hub, не е необходимо да вдигате клъстър и вече можете да направите някакви малки изчисления и да пробвате системата. Като цяло Dremio е написан на Java. Ползва се също Zookeeper за поддържане на клъстъра и разбира се е необходимо да има Metadata Storage, като моят съвет е, ако пробвате Dremio
на ваша машина, давайте винаги така, поне двуцифрен брой гигабайти за Metadata Storage, тъй като ще ви е необходимо, особено ако пускате Reflections, т.е. ако ползвате кеш. Архитектурата на Dremio Cloud, всъщност имаме две големи части в архитектурата на Dremio Cloud. Тъй наречената контролна равнина, която е под контрола на компанията Dremio в лявата част на екрана, и вашият клауд. Значи, грубо казано, компанията Dremio поддържа мозъка на системата, докато във вашия клауд, така да се каже, е складовото пространство и грубата изчислителна сила. Нали, т.е. вие плащате за ресурсите, които са във вашия клауд, нали, това са енджините на Dremio, т.е. EC2 Engines, ако говорим за Amazon, и съответно казахме, че данните никъде не се местят, дори когато ползвате Dremio Cloud. Данните си седят във вашия Object Storage, докато цялата контролна равнина, връзките с клиентите, планирането на кверитата, поддръжката на потребителите, всичко това е под контрола на компанията Dremio, което има, според мен, един много удобен, може би за, в някои случаи, едно много полезно последствие има това. Можете да конфигурирате потребител, който дори би могъл да бъде ваш клиент, и на този потребител, външен потребител да го наречем, можете да дадете достъп само до определени агрегации. И този потребител не може да вижда кои са първоначалните данни, върху които са изградени тези агрегации. И ако вашия външен потребител реши да си конфигурира допълнителни източници, за да обогати данните, които вие му представяте, тогава пък вие не можете да видите кои са допълнителните източници на вашия външен потребител, защото ни казахме, контролната равнина е под контрола на Dremio и фактически има изолация между потребителите, така че вие бихте могли лесно да предоставяте една строго подбрана селективна или агрегирана, както е необходимо, информация на вашите външни партньори. Така, съответно, нека да кажем, че има и версия за Azure. Също така, версията за Amazon е била първа, версията за Azure беше разработена малко по-късно. За Google Cloud в момента не мога да кажа какво е положението. Бихте могли, най-малкото, ако искате да ползвате Google Cloud, бихте могли да ползвате Kubernetes в Google Cloud и да инсталирате, фактически да инсталирате open source версията в Google Cloud. Принципите на Google Cloud, споменахме ги. Вече контролната равнина е под техен контрол, вие управлявате Object Storage и Compute инстанциите. Разбира се, имаме и хоризонтална, и вертикална скалируемост в тази система. Имате различни engines, които можете да изберете, съответно, с по-мощен енджин постигате вертикално скалиране, с по-голям брой на репликите постигате хоризонтално скалиране и няма ограничения за... Преди малко сбърках, има в страницата за ограниченията на Dremio можете да видите максималния брой реплики, които могат да работят в един енджин, но това е едно много голямо число, така че можете да се възползвате от еластичните изчисления в облака. Така, и кои са основните обекти в структурата на Dremio Cloud? Сега, веднага трябва да кажем, че тук има разлика между Dremio Cloud и Dremio Software. Фактически, най-високото ниво организация и следващото ниво проекти съществуват само в Dremio Cloud. И ако инсталирате Dremio Software във ваш клъстър, на практика нямате организация и нямате проекти. Също така да кажем, че протокола Apache Arrow Flight, който се ползва за четене на данни
от Dremio Cloud, той работи само с вашия дефолтен проект в вашата организация. Тоест, ако имате 2-3 и повече проекта, клиентите с Apache Aeroflight четат само от дефолтния проект. Тоест имате една организация, всяка организация може да има хикс на броя проекти, всеки проект може да има един или повече потребители, всеки потребител има роли, и казахме в свободния Dremio Cloud и в Dremio Software, това са само админ и потребител. И също така е възможно, нали, ако имате финансовия ресурс и ако имате нуждата от това, е възможно един проект да ползва два или повече клауда. Нали, не винаги цената е така приемлива в такъв случай, но има такава възможност. И вътре във всеки проект имате engines, имате spaces и имате data sources. Значи, спейсовете са много полезни също така за споделяне на информация. Да кажем, ако при вас е дошъл стажант Data Scientist и трябва да му конфигурирате достъп до някакви данни, с които той да разработва моделите си, може да му направите един space, да споделите целия този space и постепенно да добавяте нови данни в този спейс и той ще има достъп само до това, което сте споделили в съответния спейс. И базовите, всъщност основните елементи в Dremio Cloud, съответно физически дейтасетове, виртуални дейтасетове и Reflections. На практика физическите дейтасетове са същото нещо, което ви е добре познато, предполагам, от другите системи за изчисление на големи данни. Тоест физическият дейтасет може да бъде един файл, физическият дейтасет може да бъде част от хиляди файлове, разбира се, с еднакъв формат, еднаква вътрешна структура на данните, за да може дейтасета да работи. Виртуалните дейтасетове, ни казахме, те са на практика едно SQL query, което се изпълнява динамично. То не заема място някъде в MetaStore, т.е. заема нищожно място в MetaStore пространството и никъде не се материализира, освен ако не решите да направите Reflection. Значи, те съвняват, авторите на Dremio съвняват много, много често виртуалния дейтасет с изглед в базите данни, а рефлекшънът го съвняват много често с материализиран изглед в базите данни. Тоест, това е един кеширан изглед. Така, и съответно, можем да кешираме както физически дейтасетове, така и виртуални дейтасетове. Като рефлекшените, наречените reflections могат да бъдат raw reflections и може да бъде aggregated reflection. Ще покажем след малко как изглежда това. Казахме вече, че има поне две нива на оптимизиране в системата. Като едното ниво на оптимизиране, това е системата за кеширане. Т.е. Dremio се възползва от всички кешове, които може да намери за съответното query, което трябва да бъде изпълнено и избира този план, който най-бързо може да бъде изпълнен. Но ако правите заявка, която не е кеширана, нали, тогава също има механизми за оптимизиране на търсенето, които са свързани с използването на библиотеката IO. И те използват една много интересна машина, която се нарича Gandiva, която всъщност компилира заявките в low-level код, който се изпълнява в low-level virtual machine върху данни, които в паметта се зареждат като IO вектори и по този начин те обясняват, че постигат едно малко ускорение дори и в дейтасетове, които не са кеширани. Така, тук съм ви изредил
различните интерфейси, с които може да, се свързваме с Dremio Software и Dremio Cloud. Ще го видим след малко. Има RESTful API също така. Има JDBC конектори, т.е. да кажем, ако искате, да кажем, ако някой от вас е Data Scientist, може би голяма част от вас са такива колеги и искате бързо да изтеглите данни от Dremio, за да си разработвате вашия модел, една от възможностите е JDBC. Друга възможност обаче е ODBC, един още по-стар протокол. Наскоро те разработчиците на Dremio пуснаха тъй наречения ODBC Driver for Aeroflight SQL. Една много интересна разработка, в която данните между Dremio Cloud и Driver не се сериализират към string, прехвърлят се в формата Apache Arrow и всъщност драйвера конвертира Apache Arrow формата в формата на ODBC, нали, с което постигат ускорение, защото в класическия ODBC има сериализиране към string на изпращащата страна и десериализиране от string на получаващата страна, което фактически губи време и когато трябва да се прехвърли един много голям дейтасет, естествено времето нараства. Директната връзка към Aeroflight SQL също е възможна. След малко ще я видим. Тук на тази илюстрация те показват точно този проблем, за който говорихме преди малко за ODBC и JDBC. На практика вътрешно в тези протоколи се сериализира и десериализира към string, което на практика за едни много големи дейтасетове е неефективно. И за това Dremio ползва протокола Apache Aeroflight, който всъщност е една надстройка върху gRPC, Google Remote Procedure Call, и върху него разработчиците на проекта Apache Arrow са разработили Apache Arrow протокола. Върху Apache Arrow протокола са добавили възможност за изпращане на SQL. Т.е. вие с заявката може да изпратите SQL. Фактически данните, които получавате, могат да пристигнат без да преминават през бавна сериализация и десериализация, като в идеалния вариант протокола Apache Aeroflight позволява сваляне на големи дейтасетове с паралелни стримове. Значи не винаги, не всяка Apache Aeroflight връзка пренася данните по този начин. Съществува и последователно изпращане на стримовете. Нали, зависи как е имплементиран самия сървър, който изпраща данните. Но за много големи дейтасетове е възможно по този начин с паралелни стримове данните да вървят към вас, т.е. да кажем вашия Data Scientist, който трябва да изтегли, да кажем, 260 милиона записа, да може да ги изтегли без да чака много дълго. Така. И сега в времето, което ни остана, всъщност ще ви покажа две неща. Може би няма да имаме време за всичко. Тук можете да видите един, така да кажем, външен потребител, който е бил добавен в Dremio Cloud. Ето така изглежда моя акаунт като администратор. Нали, тук виждам източниците на данни, Object Storage, PostgreSQL база данни. Също така тук може да се види в този бъкет може да се види Delta Lake, Parquet файлове. Всички тези данни са източници на информация.
Може да се види, разбира се, моя личен space като потребител, като потребител на Dremio. И аз съм конфигурирал, поканил съм външен потребител, външен потребител, като използвах другият си имейл. И на този външен потребител аз му споделих този Space Aggregations. Ето как изглежда този Space. Ето как изглежда всъщност най-големият Virtual Dataset, който съм направил в този Space. Виждате, тук имате графиката на практика имате родословното дърво на този дейтасет. Виждате данни от S3, данни от Postgre. Тук можем, разбира се, да видим и родителските дейтасетове, и дейтасетовете деца. Нали, тук се виждат отделните таблици с тяхната структура. Връщаме се обратно. Докато така, моя гост-потребител, с който съм споделил тези дейтасетове, той вижда само крайния резултат, който съм споделил с него. Ако отворим същия дейтасет, гледан от към страната на гост-потребителя, ето какво се вижда. Значи вижда се, че има два първоначални източника, но гост-потребителя въобще не може да види какви са те. Нали? Тоест да кажем, ако трябва да споделите някаква агрегирана информация от вашия CRM, ясно е, че нали, не може да давате достъп до чувствителна информация на всеки. Нали, може да подготвите една агрегация, такава каквато е необходима и давате само крайния агрегиран резултат на човека, който трябва да работи. И той може да цъкне до тук, но оттам насетне вече не вижда какъв е резултата. И сега буквално в последните секунди, които ни остават, ще ви покажа как може да се консумират тези данни в Databricks с помощта на токен и с помощта на протоколът Apache Arrowflight. Зареждаме 4 класа за автентикация и за създаване на сесия с кукита. Те вече са заредени, няма да се занимаваме с това. И ето тук в една несложна функция, която виждате ползва gRPC, протокола, естествено HTTPS връзка и с помощта на Apache Arrowflight протокола изпълняваме тази последна клетка от Jupyter Notebook и виждаме, изпълни се за по-малко 3 секунди. Значи това е агрегация, която работи с 260 милиона записа, ползва 3 различни източника и се изпълнява за това време. Ето можем отново да изпълним с пълният обем на данните и виждаме, че времето даже става още по-малко. Така че с това приключи времето. Може би не остана време за въпроси, но съм на разположение винаги, когато имате някакъв въпрос, какъвто и да е той. Да, нека благодарим на Димитър. Да, благодаря ви. Благодаря.